правим следното нещо. Лягаш назад, стъпваш хубаво на земята, сягаш се на нещо, държиш кръста изправен, гръбния кош повдигнат нагоре. Плаща да държи. Нашата неща е точно над на ребрената област. Преди пръстите, стъпва нагоре, държи гръбния кош изключен. Плавно спускам щайбата под кръвото на гърдите. Сягаш гърдата, изправяш, десно заключваш лактите горе. Плавно отпускаш, дишвам, издишвам. Само спускаш, без да удариш тангата в гърдите, без да избараш нагоре. Когато легнеш, се легна малко по-долу в височината на тангата и малко да преднеси пред гърдите. Така. Съдни краката в пода, стягай корема, отискай горе. Дишвай, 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 дишв